Айде, свалям. Остурни стъпала. Минаваме мислено през цялото си тяло. Въздъхнете няколко пъти хвърля. И на всяко издишване така изпращайте всичко ненужно през краката надолу да излиза. Отпуснете група до бедрата, корема, рамецата, главата, врата. Отпуснете лицето, челюсти. Наследнете пак дълбоко надолу. Като ни продълва балон, така хубаво дишаме. Носете ноглете с ръката, рамената чак да се вдигнат. Прихвърлете тежестта напред, на предната част на стъпалата. След това и назад, на пътечките да натиснат хубаво. Почувствайте как застава тялото в пространството. Натиснете палеца хубаво, палеците на краката, за да изправи повече влезените. Вдигнете пръщата, разправете ги и пуснете с грачка и земята. Така пръсти натискат равномерно и сме точно в центъра им. И оттам започваме мотивацията. Стягаме бедрата, извъртаме, прибираме таза, отваряме го, изтягаме пулса нагоре, опашката надолу навътре. Активираме си пандата, частта на около 4 пръста под пъпътла. Изтегляме се на перинеала, назад към върха на опашката и нагоре по гръбнак. Изправяме долу гръдния кош, навеждаш върху долните ребра. Изтегляме рамената назад и надолу, плешките лекичко да натиснат но без усилие. Издължаваме кръвта, прибираме градичката надолу и назад. Предаваме се едно ведро изражение в вътрешната усмивка. Минаваме мислено пак през цялото си тяло и оставаме концентрирани в дишането, в движението на ребрата, междуребрените мускули. Почувствайте как на дишването се повдигат във всички 4 посоки, през подмишниците, отпред, отзад. С вдишването екстремно. Стараем се с всяко вдишване и издишване да се изцяло през носа и по възможност издишването да е по-издължено от вдишването. Във всяка една поза по този начин. Това успокоява ума, а оттам пуска и тялото. На следващото вдишване това иначе, взимаме си ластика в ръце. И си пазим на ластика. Организаваме
стъпенцето напъчено, плешите натискат надолу, хубаво отворен гръдния кош, краченците и двете са присвити, дупето хубаво назад, хубава чупка в кръчето, хубава чупка, найде чуде, дупето да докосва ластика. Искаме хубава избивка отзад. Кети предстои коленцата, силно предстоите, хубаво изпачете, докато се получи това. Противоположната на тази извивка. Хубаво, надявам, че ето това искам да направим. Докато хубаво назад и рамената назад и надолу натискаме. Айде, напускаме. Връщаме ластика. Изгледа сега. Айде сега. Връщаме хубаво на ръцете. Плавно избутваме назад-назад. Издишваме надолу. Издишваме. Издишваме. Тялото е споредно на земята. Издишваме хубаво надолу. Вдишваме нагоре. Избутваме таза максимално назад. Колената леко сгънати. Вдишваме нагоре. Издишваме надолу, да не се събират само колената или страни коленцата. Вдишваме на сгъването. Издишваме. Оставаме тук. Ръцете теглят напред, рамената обаче, плешките натискат назад, надолу. Главата, погледа е към земята, лекичко напред. Теглим, набираме опашката лекичко. Така, още малко. Айде пак дишаме нагоре и пак надолу. Издишаме се надолу. И пак нагоре. Дишаме. И пак издишаме, задържаме тук, но си дишаме. Дишаме си. И пускаме ръцете долу. Айде ходим на място. Единия на пръсти, другия на петичка. Издишваме на едното движение и издишваме на другото. Дишваме бавно, бавно, бавно. Хайде кръка, който е на петна, да имаме хубаво пръстите нагоре. Хубаво пръщенцето нагоре. Хайде име. Левия крак. Твоя ляв крак, но обратно. Дигни на пръсти. Хайде сега сменяме. Правим противоположното. Единия, двата крака през цялото време иначе са свети. Единия и другия. Раменцата назад, гръдния кош отворен. Така надявам, че изпълнете ръцете. Пъне си нормално ръцете, не си превидят. Тукличките си. Така хубаво си пъне тукличките. Айде сега пускаме стъпалата напред на пръсти. Вдишваме напред и издишваме назад на пети. Вдишваме напред. Издишваме назад. Хубаво плътнат корема. Вдишваме напред. Издишваме назад. Вдишваме напред. Издишваме назад. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме напред. Задържаме назад. Сгънати коленцата. Ръцете максимално към краката. Опитвайте се да пуснете торса да падне надолу. Хубав изправен гръб. Сега леко микроизпъване на коленете. Единия крак. Връщаме силно. После изпъваме другия крак. Връщаме двата. Не задвижим торса. Или поне се стараем. Оставаме на петички. Нещо на петички сме през цялото време и само изпъваме коленцата. Точно така. Лекичко е едва доловимо е. Загряваме отзад задното бедро, връзките му, раменцата хубаво назад, пуснете гръдния кош да пада, меката част на корема по-към бедрата, айде пускаме долу. Присвиваме коленцата, хващаме ръцете от двете страни, сплитаме си пръсти, изтегляме хубаво и пак леко присвити краката, отпускаме врата, главата да висне надолу, рамената теглят назад и нагоре. Прехвърляме тежестта в предната част на стъпалото, да натискаме повече пръстите и сега пак изпълваме едното коляно.
свиваме, изпълваме другото коляно, свиваме, двете, свиваме, дясно, свиваме, ляво, свиваме, двете, свиваме, дясно, свиваме, ляво, свиваме, двечките, свиваме. Айде, пускаме долу ръцете и бавничко с заоблен гръб се изправяме без резки движения. Вдишваме се. Вдишваме горе. Издишваме леко гръден кош, гледаме горе. Вдишваме нагоре и на другата страна. Издишваме. Вдишваме нагоре. Издишваме. Коремчето ниско долу, по-стегнато. Издишваме. Вдишваме, опитваме се да се преплъзнем долните, колкото може по-надолу към сгъвката на коляното. Оставаме тук. Изкараме. Вдишваме хубаво гръдния кош нагоре, а издишваме, отпускаме още малко надолу. Вдишваме пак нагоре и издишваме надолу. Последно вдишваме и издишваме. Вдишваме нагоре и директно на другата страна. Издишваме. И пак хубаво изтегляме гръдния кош нагоре, издишваме, отпускаме. Теглим на вдишване нагоре и издишваме. Още едно вдишване. Издишваме. Вдишваме нагоре. Издишваме се. Хайде, отворим стъпалца. На ширината на стелката. Пръстите да сочат навън. Сега искаме да сядаме хубаво назад таза, за да може да концентрираме повече в тази си част. Иначе само на бедра отива работата. Вдишваме напред. Хубаво назад. Цялото стъпало на земята. Вдишваме и издишваме. Не се стараем да се навеждаме. Навеждането идва от само себе си. Вдишваме горе, задържаме долу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, горе. Опитваш се таза да бутнеш надолу. Това е да кажеш, айде пак вдишваме горе и пак надолу. Издишваме. И пак горе и долу. Айде са на такт, на 5 такта додолу. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, задържаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, вдигаме. Вдишваме нагоре и пак. 1, 2, 3, 4, пускаме додолу. Айде на място, ръченцата хубаво отворени, коленцата навън. Хубаво минавайте през цялото стъпало, гледнищата малко да се раздвижат те. Заставаме се на левите пръсти на крака и с дясната ръка към дясно по коляно навън, леко усукани към тавана. Левия лакът бута коляното навън. Бутай навън, Марианче, бутай навън край коляното. Или си го опити да опъваш ръката. Бутай. Бутай. Бутай навън. Айде сменяме. Айде друга път сменяме. Старай се. Извърти се рамото само на иначе. Така. Айде. Колкото позволява. Опитай да се извъртиш по плана. Гръдния кош. Така. Айде връщаме. Заставаме между двата крака сега. Глава мала слана искаме. Гръбчето назад. Гръбчето, коленцата. Лактите под колената.
сега задържаме пак. Силвия, ако искаш, вземи си, се опитай да отвориш колената. Да седнеш, нали, да имаш малко. Айде, бутаме колената, а те искат да се свият. 1, 2, 3, рамена назад, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, отпускаме. Айде сега дишаме хубаво нагоре и издишваме, връщаме. Предуваме другата страна. Дишаме и издишаме. Дишаме горе и издишаме долу. Дишаме и издишаме. Дишаме хубаво и издишаме. Последно. Дишаме нагоре и издишаме. Айде, пак задържаме един път. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, отпускаме. Айде сега бавничко, слагаме ръцете. Слагаме ръцете на стъпалата отгоре и отпускаме додолу, където успяваме. Хубава навънка, нагоре, издишваме, вдишваме напред. Издишваме нагоре докато вдишваме напред. Издишваме, вдишваме. Издишваме нагоре, вдишваме. Последно, издишваме, вдишваме. И сега, горе докато пускаме ръцете на земята и бавничко се изправяме. Айде по-здравче. Янството горе. Айде ставаме в начало. Вдишваме и изтегляме хубаво нагоре. Вдишваме, издишваме се едно с покланяне, коремчето хубаво навътре. Вдишваме бавно напред, издишваме назад. Завъртаме тази наляво и надясно. На едната страна, точно така. На едната. Гледай напред, не си гледай тялото, Марианче. Така. Концентрирай се в една точка и само усещай какво правиш, как го правиш. Айде, застане в център, пускаме коленцата, полова или пълна чатуранга, бавно, контролирано, слагате до тялото. 3 пъти нагоре. Вдишваме нагоре и издишваме долу. Вдишваме горе и издишваме долу. Вдишваме горе и куче гледаща надолу. Издишваме. Ходи малко на място. Хубаво разпределите пръстите кети. Така, хубаво палчетата. Сега хубави стелки не са пързаряте вече. Бавничко натискаме петите към земята. Боряна, виждам, че ти е лесно. Давай краката далеч от ръцете сега. По-назад видай кръченца. Петичките са леко във въздуха, за да се стремят към земята. Ръцете по-към тялото, Мариана. По-навътре. Още. Така. Под рамената трябва да се застана. Точно така. Ходим на място. Главата, погледа е към топ. Айде, оставаме за 3 дъха. Отпуснете стъпалата, където се стигат. И лекичко се избутваме назад. Свити коленца, тези, които имате нужда. Не са мъчете, да си спънати кръченца. Така, само раздалечи леко коленцата. Раздалечи ги едно от друго имам предвид. Свиги, пак Марианче. Така. Изпъним по лактите. Да. Дай ги изпъни, защото иначе ги товариш като ги свиш. Айде напред към ръце. Вдишваме хубаво напред. И издишваме надолу. Вдишваме догоре. Айде заставаме странично. Правим триъгълница. Отваряме краката на средно голям разкрач. Вдишваме и извъртаме десния на
навън, издихваме в левия, издишваме надолу. Ръката във въздуха, гръдния кош много отворен към буквана, докато леко бута напред, таза, натискаме в задния крак, вънта гледам напред, завърти. Мариана, ти си добре. Айде сега изпъни ръката, опита да изпъниш хубаво нагоре, за да може тялото тегли нагоре. Двете ръце теглят в двете посоки. Айде, дишаме горе, прибираме стъпалото, другото навън. Дишаме и издишаме. Много хубаво покрътие, няма ниска, много сте скели явно. Айде хубаво торса пак назад на нещева. Светлите торса назад, таза напред. Кети дай торса назад към Силвия. Докато напред, обратно. Така, още малко. Може се опъна, обаче. Опъва се. Айде, вдишваме нагоре. Връщаме се в начало. Пак поздравче. Бавничко и без бързане. Вдишваме хубаво, изтегляме нагоре. Издишваме плавничко надолу. Вдишваме с хубав поглед напред. Издишваме краката назад. Страничен план. Хубаво стегнат корема, стегнати бедрата изпънати. Крак пред крак или крак върху крак. Ако някой притеснява, може да се слага вече крака отгоре. Тегли дупто нагоре, тегли дупто хубаво нагоре. Айде завъртаме. Не оставайте да пропада таза надолу. Тегли през цялото време таза нагоре. Ръката тегли нагоре и таза тегли нагоре. Много добре. Айде плавничко връщаме. Пускаме полу или пълна чатуранга, коленцата, лактите към тялото, точно така. Дишаме хубаво, изтегляме раменцата назад и издишаме, ключи гледащи надолу. Айде сега левия крак в централната линия на стелката, десния горе. Може да сме на пръсти, може и да сме на цяло стъпало, всеки се преценява. Искаме да пуснем гръдния кош колкото може по-към земята. Много добре, момиче, само че гледай погледа да ти към крака. Иначе чупиш врата, трябва да ти хубава права линията. Който умалява, може да падне и на коляно. Айде другия крак. Така. Опитайте се да не въртия, които умеят добре, нека да се опитат да не се извъртат таза на една страна. А който не умее и му е трудно, може да отваря таза лекичко навън, става с една идея по-лесно. Айде, пускаме. Пак другия крак, само че с стъпало към дупто. Стъпало към дупто. И колянцето тегли хубаво назад. Хубаво целите долани на земята. Браво. Изпъни Мариана ръцете ми, товари ми. Така може и така. Само че изпъни ръцете. Айде другия. Стъпало към дупе. Колянцето хубаво нагоре, седи към дупето стъпалото. Така. И хубаво нагоре се опитваш да дигнеш колянцето. Точно така. Айде пускаме. Оставаме за 3 вдъха тук. Някой, ако има нужда от детска полза, да си я вземе, да не се притеснява. Заболяват китки, ако седим на китки, не на цели длани. Натискайте хубаво палеца и показалеца в стелката. Айде още един вдъх и се насочваме към ръцете. Дишаме си в прав гръб, издишваме надолу, дишаме догоре. Айде сега вземем едната попичка. Заставаме на една лека стъпчица от нея. Левия крак от лявата страна на линията, десния върху тухлата. Петата остава на земята. Пръстчета хубаво да натискат тази част на пръста, да натискат хубаво в тухлата.
Хубаво изправене, рамената назад, вдишваме, хубаво таза назад и издишваме надолу. Вдишваме горе и пак хубаво надолу. Корема се прибира максимално навътре. Вдишваме горе и издишваме. Пускаме ръцете. Теглим се, опитваме да се припознем с ръце назад, а тялото хубаво напред. Да усетим хубаво спъване. Стегнато бедрото по възможност. Натискаме в задния крак. Тежестта отива назад, така Силвия, още малко, пусне гръдния корд, на другата ти трудничка да се я сложиш върху тази, за да не се сгърбваш. Може на легналата страна, може не. Сложи си кръчето, както се държиш. Сложи си кръчето. Айде горе. Сменяме крака. Айде пак натискаме хубаво задния крак, стягаме бедрото и пак вдишваме и издишваме надолу. Вдишваме нагоре и пак. И издишваме надолу. Вдишваме горе, оставаме долу. Пускаме си ръцете, където стигна, който не може да стигне, да си вземе тукличка. Рамената са назад. Опитайте да отпуснете гръдния корд да пада надолу. Опашката отзад леко наведена. Живе опитайте да се спънеш коленото, да го стегнеш. Ще действа само добре. Така. И леко напред не с тежестта. Лекичко напред, за да изправим таза. Към мен е ефтино. Към предния крак. Малко по-добре. Айде, вдишваме горе. Слагаме ключката тук. И слагаме дясното си стъпало леко в едната част на ключката и почваме бавничко напред да изпутваме таза. Ходим се напред и не вдигаме петата. С таза напред. Хубаво изпълнете предния крак, а задния леко свит, търни за баланс. Айде пак назад. И пак напред. Натискаме. Колкото можем, всеки се чувства себе си. Айде се опитваме да сложим левия крак, петичката на левия крак върху предната част на тухлата. Айде се вдигаме се на тръста и двата крака. Вдишваме хубаво горе и издишваме долу. Вдишваме хубаво, десния крак хубаво изпънат. Издишваме горе, долу. Гледайте, концентрирайте се в една точка, да не си губите баланса. Издишваме. Последно. Издишваме. Сега идва трудно. Слагаме си подгънати пръсти върху тукличката. Опитваме се да застанем и с двата крака на пръсти. Хубаво трябва да натиснем и да се отпуснем. Колкото успяваме толкова. Може да и за милисекундата, но се опитваме. Плавничко, горе, долу. Натиснете десния крак, който е с нормалните пръсти. Хубаво трябва да успявате да го натиснете в тухлата. Особено тези деца с копчетата, това ще им рестартира стъпалцата. Айде, с другия крак да се опитаме. Тихо. Айде пак напред. Дишаме и издишаме напред. Назад и напред. Назад. Напред. Изпътваме с таза. Още не вдигаме енергия. Само сме с левия крак се опитваме напред.
издишваме. Айде сега се опитваме пак. Ръченцата. Вдишваме хубаво. Издишваме. Вдишваме хубаво. Издишваме. Последно. Вдишваме горе. Издишваме. Подскотих всички. Айде, махаме отличката. Отвърче. Айде, дишаме, изтегляме хубаво нагоре. Издишваме надолу. Издишваме, поглеждаме напред. Издишваме назад. Хубаво и пълно чекиранда, лакти към тялото. Дишваме. Издишваме. Оставаме там. Дишваме си. И издишваме. Вдишваме. Издишваме. Изтегляме хубаво колената назад. Ръцете изтеглят назад. Краката горе. Вдишваме хубаво. Издишваме. Вдишваме. Опитваме се да се вдигнем и колената, и гръдния кош. Вдишваме хубаво. И издишваме. Вдишваме. И издишваме. Задържаме. Вдишваме се. Нормално. Рамената назад. Колената се опитваме да се отлепим от земята. Отпускаме. Айде слагаме ръцете под челото. И лекичко търкуваме тази наляво и надясно. Айде с гълъг. Хващаме си грезенчетата. Айде, вдигаме се на пъпа си, опитваме се колкото може. Дайте възможност на краката да теглят хубаво стъпалата към тавана. Карайте и погледа да гледа нагоре по възможност. Натиснете плешките надолу, за да може още малко да се издели тялото. Сваща ли сега? Айде, сега ще ги събереш. Така. Да. Айде, сега давай хубаво нагоре. Айде, който има нужда от почивка, да почине. Аз ще едно повторение се направя. И след повторението, който иска наляво да се пусне и надясно. Само че няма да отпускате главата да висне на една страна, а да държите главата в продължение на гръбнака. Да ги махна? Да. Вдигаме горе, задържаме горе 1, 2, 3 дъха. Става ли жена? Става. Айде сега вдишваме, стягаме и се засилка на една страна. Няма, само една браво, гледайте точно така, гледаме към тавана. Айде Силве, Светле. Можеш ли? Сега ли сте го правила? Ние мисля, че съм обръщам към много се засилена никъде. Двата колко един, а на другия се прехвърли. Айде си се го правила, сега да се прецени. Ай сега. Така. Айде, стегнете се към тавана, точно така. Точно така. Айде на другата страна, момичета. Връщай се, браво. Точно да се свърши. Айде, моля се. Браво. Колко как ми скърса кучи? Да, нямаш Колко много. Мама е. Айде, момичка, връщаме. Бавничко, има някакво, защото става, за да хванеш краката. Аз го се въртях. Да. Не става въпрос, че Почна малко по малко. Айде, детска поза. Хубаво избутай си корема навътре, за да може хубаво да извине гърба. Айде, сега се
вдишване, директно прочебиращо надолу. На две ръчички. Заставаме в дясната част на стелката, всеки дясната си половина на стелката. Айде полумоста. Прехвърляме десния крак назад, точно така. Така, браво. Така, айде избутайте от стъпалата, докато хубаво нагоре. Айде, хубаво нагоре искам, докато седите, каза къде трябва да бутам. Айде, опуснете докато долу. И сега дайте, докато максимално към стъпалата и ръката на максимум една пета разстояние от докато. Ти си добре застанал, само краката. Айде сега, пак се опитаме. Същото опитайте хубаво да избутате, може да застанете на пръсти на краката. Да. Айде, връщаме бавничко, без резки движения. Връщаме прочгледащо надолу за лявата половина на стелката. Бавничко с контрол и осъзнаване, без резки движения. Айде, прехвърляме. Така, будете от стъпалата, дали идва силата и от ръцете. Много добре. Бутаме нагоре таза, но не прекалено силно да стискаме дупето. Айде, отпускаме сега за момент дупето. Айде, дайте ръката по-наблизо към дупето, за да може да свине моста. Да задълбочим. Айде, бавничко, избутваме максимално. Бутаме. Не се отпускайте на долната си ръка. През цялото време трябва да има удължаване на ставата. Айде, връщаме, ключи гледащо надолу или детска поза, ако някой ме дошъл прекалено. Малко се задимихме, май. Още един дъх. И на следващото вдишване се насочваме към ръцете. Вдишваме се нагоре и се изправяме. Айде сега слагаме си двете тулички пред нас за фламинго. Слагаме си глезенчето точно над колянцето. Духанцето леко да сме издупени назад с надирени пащици. Опитайте се да отпуснете колянцето надолу, да не го държите горе. Натискайте хубаво глезене в коляното и се опитвайте бавно да се навеждате. Натисни колянцето много близко и долу стъпало на рече до стената. Мисли се, че трябва да си точно като... Айде присви леко коляното долното. Присви. Айде сега навери. Стисни. Навери опашката. Навери назад. Сега служи просто стената. Стой. Натисни хубаво колянцето. Айде, вдишваме горе. Другия крак. Сега, не стискаш, трябва. Отворя ли на някъде много за да дишна? Включено това, което влиза чистия въздух и явно заграбва на въздух от някакви помидори и дишаме сега. Виж, комисия беше се кола. Се опитваш да, колкото може да се напиташ и да клекнеш и да изправиш. Клякането после гледа. Първо се Да опитваш да държиш се този наведеш. напред. Да. Така. Без да се сгърбвате, рамената са далече от ушите. Гръдният кош отворен. Да се почувстваме като село. Айде, дишваме горе. И сега балансче. Заставаме се на левия крак. Баланс. Заставаме се на левия крак, който си мисли, че няма
няма да успее, може да се стане до стената. Вдигаме, може първо да се усетим как сме с баланса. Вдигаме само пръченцата, стъпалото, на което ще стоим, трябва да е хубаво сграбчало земята. И всичко да натискаме равномерно, да не сме на една пета или на един пръст. Може лекичко да свием крака. Вдигаме и като вдигаме се опитваме да вдигнем коляното, контрашпиц. Гледайте да не дупате напред, а не през цялото време се на някаква дълга ръка нагоре за косата. Хващаме коляното с дясната ръка и се опитваме още да теглим нагоре. Който се чувства много стабилен, може да изпълним коляното до долното на макс. Лявата ръка на кръста. Намерете си точка, където се взирате. Не гледайте наоколо, а не усещайте тялото си. Кейте застанем до стената. Лакътя да ти докосване дупито, да не се облягаш. Пускаме долу, напред. Без да бутаме таза напред. Мислете, че трябва да теглим нагоре силата ни идва от земята. Пускаме. И с другия крак по същия начин, лекичко свитло долното колянце, теглим хубаво, колкото можем. Лявото нагоре, контрашпиц, за да не дава допълнителна сила. Да има какво да теглим още повече. Коремчето е прибрано, да се чувстваме слабички едва ли не. От това пред допълнително прибиране и си представете, че ви дърпам косите нагоре. Растем. Натискаме хубаво долния край, пръстите, сграбчили земята, петлята, палеците натискайте хубаво земята в цялото тяло. Напред директно крака, без да го отпускаме. Отпускаме. Сега. Който има поланч, може да се вземе поланч. Който няма иска, мога да му дам, защото се опитам с това край да дължи с това. Вижте. Направо на равното ще се Хващаме си палец. Варианта единия да останем тук. Другия е да се изпънем крака хубаво нагоре. Натискаме от дупето, от бедрото нагоре. Теглим, пръстите натискаме. Браво, много добре. Пъни си другата ръка, си мисли пак се така, че да тегля нагоре. Не се гледа една точка, за да не се получи баланса. Точно така. Ръката на стената, само че за да може евентуално лаката да държи. Не се подпирайте на стената. Няма баланс. Точно така, Галя. Точно така. Тя се станала грешната такова. Трябва да другата ръка да храниш. Няма да се направи. По-близо, за да може да свърши така да се баланс. Сменяме. Не се подпира на стената. Трябва да изпънат ръка. Не се обляга назад. Мисли си, че трябва да дърпам се едно нагоре. Така не отпускай крака. Крака тегли, елото тегли. Така. Дишай. Който не е сменил да смени. Сега. Взимаме си крака. Стъпало. Правим полулотос. Много добре сгънат крака. Пускаме. Хващаме петичката да дойде в сгъвката на левия крак. Може да останем тук, а може и да се наведем. Но ще усетите тазобедрената става, така че леко и нежничко. Който не успява догоре, остава си кръчето над коляното. Пусни хубаво петичката нагоре-горе. Хубаво нагоре, пусни коляното сега надолу. Опитай да го отпуснеш. Дори там да останеш на полу, пак си е вариант.
станеш много лакът. Точно така, защото хубаво се изправиш така. Само не отпускай корема през цялото време, мисли. Отпускай корема с надолу, ти се възпускай сама. Така, усещай се. Айде сега е другия крак, момичета. Първо свиваме хубаво коляното, за да заключим коляното, защото свитото коляно, като изпънато, е заключено. Ако усещате дискомфорт, не се пренапълвайте. Леко усилие, но не насилие. Бавничко. Айде сега и ти така. Хващаш си ръката и тази, която държи крака светле, намери си точка някъде отпред пред тебе и сега е. Заставаме странично. Хубав голям разкрач, колкото може по-голям. Вдишваме, отваряме ръцете, издишваме, събираме. Хубаво, сега събираме и пръстите навътре, пипичките навън. Вдишваме, ти или няма нужда да се разтовариш толкова краката, може да ги събереш даже. Вдишваме, издължаваме, стегнете бедрата и издишваме надолу. Тежестта на тялото е в пръстите. Натиснете хубаво пръстите в земята. Раменцата да теглят нагоре. Браво! Давай длан на длан. Длан на длан. Така ти само ще се опита да ги стегнеш, точно. Стигни бедърцата. Точно. Ето как би ти трябва. Напълно, бе. Айде с едно движение вдишваме догоре, се изправяме. Сега вдишваме. Хубаво, дясна ръка към ляв крак. Издишваме, пускаме, хващаме глезена, може и прасеца, докъдето можем. И издишвайки, пускаме нагоре, опитваме се хубаво да се осучим. Гръдния кож да го отворим. Така, отваряй. Пръстите натискат хубаво от земята, за да може максимално да се изправим. Не следи, че трябва да осучим гръбнака около уста му. Трябва да отворим хубаво, не се потърка много. Давай назад. Се усуквай колкото ти е възможно, колкото усещаш. Колкото по-изправен ви гърба, толкова повече се усучите. Ако се сгърбвате много, ще ви по-трудно усукваме. Айде, дишваме нагоре. Другата ръка. Вдишваме хубаво, удължаваме прещаните и издишваме към десен. Пак натискаме пръстите хубаво в земята. Посочете хубаво гръбнака. Не прихвърляме по възможност на един крак. Сега пръстите пак, ако трябва случайно с изкривили. Вдишваме хубаво и издишваме, хващаме се с телката, а може с цели ръце и бутаме се едно с телката далеч от нас. Бутайте, опитвайте се да си приплъзнете ръцете напред. Само, че тежестта е на пръстите. Кейти, пусни главата да висне. Не трябва да има чутка във врата на мишта. Бутаме с телката. Живе активно, дай ръцете назад към краката. Още. А не ще е малко напред ръцете.
Бутаме сега стелката далеч от нас. Там е точно така. Буташ ръцете, за да може това ти помага на движението. Усещаш ли? Добре. Ще го сме врата. Никаква чупка във врата, момичета. Сега вдишваме, изпъваме ръцете, поглеждаме напред и издишваме там бавничко. И вдишваме догоре. Плавно. Сега заставаме с пак в началото на стелката. И левия крак назад на коляница. Посъпваме. Вдишваме, хубаво прибираме гръбнака. Мислете, че коляното не трябва да бъде навътре. Може стъпалото да е леко навън, задния крак е на пръст. Вдишваме и издишвайки слагаме лакътите от външната страна на коляното. На ръцете в молитвена поза отпред. Другия лакът, Мариана. Другия лакът. Така, супер. И сега, движението от тук отива напред. Избутваме хубаво таза максимално напред. Буте таза напред. Напред към лисавета. Още. Отваряме гръдния кош да гледа директно настрани. Вдигаме задния крак. Задното коляно във въздуха. Хубаво на пръсти. Петичката максимално отворена. Натисни лаката долу. Хубаво. Така. Гледай нагоре. В смисъл към тавана или към ръцете, към горния лак. Бавничко връщаме. Другия крак. Сега пак хубаво заоблете гръбчето, коремчето да се прибере навътре. Натискаме лаката от външната страна. Избутваме сега напред коляното, преди да дигнем задното, хубаво се избутваме напред с таза. Пети напред. Бавничко натискаме задните пръсти в земята и спъваме право. Хубаво се опитваме да напъчим гръдния кош. Задния крак, добре, Марианче, опитай само да осучиш. Усещай какво става в тялото. Гледаме настрани. Раздалече лактите и силове. Така. Точно в молитвена полза, нали знаеш как? Бавничко връщаме. Сядаме на земята. Добре, да седим. Най-после, нали? Да. Много бързо минава времето, просто ще изпълним. Сега. Препоръчвам тухличката, за да може за таза. Само заради таза, не заради друго. Блузката са върху тухличката, но не е цялото ни дупка, тотално. Само меката част. Сега тук може да забием на върха на дупката, си трябва да застанеш върху тухличката. Точно. Сега. Искам, за да може да не сме с този таз, да се заобили отзад, хубаво да дадем таза напред, за да можем хубаво да се наклоним. Тялото е лекичко наклонено напред. Вдишваме хубаво нагоре и издишваме надолу. Хващаме двете ръбчета на краката, претегляме хубаво гръдния кош напред и издишаме надолу. Който може да си спънати крака, ще го направи си спънати. Мислете, че все едно искате краката на тялото, торса да дойде върху краката. Галена прес и намотка на ръцете. Така. Лактите към тялото, за да можеш да се притегляш напред. Погледай към пръстите. Кадираме назад, скъсяваш врата.
отстрани до полуобтегач. Бедрата по възможност да са успорени. Под другото дупе слагаме туфличката, за да може бедрата са сравнително равно. Ето като в лявото дупе слагаме туфличката. Само едната туфличка е това. Само една. Защото тялото се килва на една страна. Дай тук те да бъде Проверка. Направя. Да, то с крак, то с крак отстрани. Само да му да ще струва. Тук трябва да е много сериозно. Един е опънат, и само само шпетата на този. Или ако не го Айде сега навеждаме всички напред. Вдишваме, удължаваме и издишваме напред, хващаме петата. Погледа към пръщенцата. По възможност стегнато бедрото. Опъва се много сериозно цялата работа. Няма се опитваш толкова да залягаш напред. До колянцето. Опитвай се само да си справим. Айде сега поемеш напред и стига. Пусни ръцете тук. Точно така. Айде. Вдишваме горе. Айде сега изпълваме десния. Даваме левия назад. Да, всички сме на пауза. Имайте предвид, че по принцип тая поза, като застанат пръстите, коленцето трябва да докосва земята. Да, свето е точно така. Петичката трябва да е нагоре. Който има обаче много скъсен свод, съответно не успява. Сега дай си първо кръчение назад. Айде сега да е кръчение. На стелката го сме. Айде сега. Скача се въртане. Веднага с мамата. Айде, опитваме се да се сложим. Ами се две ръцете. Ето как. Да. И го въртираме едната назад. Да. Не е много. Но с времето ще отпусна. Въртираме едната назад. На този кръг нямаше проблем, обаче на този място не се Или точно в гривички, прави масаж по следните. Върти само на едната назад. Ето тук се опита да се Вижте, жален и така. Айде, връщаме. Сега, десния крак. Петишката в сълбените. Тази хубаво гледаш напред и пак вдишваме. Изтегляме колкото можем и издишваме надолу. Трябва да усетим разпъване дори от стегнатия в подгънатия крак. Подгъни на две въженцето. Ето ще кажа как да направя, няма нужда да се напрямса. Мислете, че искате да изтеглите гръдния кош. Рамената са далеч от ушите, няма да скупвате рамената. Какво става, Кити? Тока. Тока ли? Нерв някакъв. И до самата сналява. Къде те отърпаха? Ето някъде те. Да. Айде, дишаме. Изправяме другия крак.
максимално към слабините. Колянцето да е лекичко напред нещо. Или да не отваряш таза настрани. Точно така, браво. Айде, дишаме, удължаваме, издишаме напред, седе, гледай пръжите на крака. Мисля си, че трябва да задръпнеш напред с гръдния кош и с таза. Рамената. Това. Усети ли работа? Изправя се гръбначния стълб веднага. Тук се по-свито, колкото тук е. Трябва така. Малко. Айде, дишаме горе. И издишваме. Айде, люлчици. 9 люлки. Хубаво заобрено гръбчето. Колецата максимално близо до гръбначния стълб. До гръбния кош, да кажем. Сега, който е хванал стъпалата, опитвайте се да не разгъвате колената, да се останат събрани. Не опъвайте краката. Точно така. Не отпускай галя стъпалата на земята, не отпускаме стъпалата на земята. Там, няма да го отпускаш. Тъй дръж. Тъй можеш да старай се оприч. Фактически да се върши, като самото тяло вече са гладка. Ма не бе, те си ги напрекат, значи го така. Давай, стигнете до корема и вече прехвърляш честа. Така няма да се мъчи да раздаваш. Опитва се да остане спъната през цялото време. Добре, такова. Айде ринг. Който не иска ринг. Мост. Гледа вчера едни стари снимки. Си правиш мост. Да. Отдавна не си го правила. Айде. Точно така. Чакай сега. Прави се малко да се застане си. Ето. Айде сега сложи стъпалата от двете страни на стелката, полуотворени. Айде лекичко. Айде дръпни пак стъпалата към себе си. Така. И сега. Не дръж обаче ринга. Сега не си отпускай главата. Сложи се ръцете на върха. И се движи и назад. Напред, назад. Трябва да отиваш тук до опашката. Не отпускай главата. Дръж хубаво стоманчето тук стегнато. Също масаж. Трябва да се седнаме, те да се ги сложиш. Айде сега. Краката по-към дупето, дигни се лекичко. Сега не е. Всичко повърши. Айде сега, дигни дупето от това. Не е по-високо, същия. Айде дай стъпала. Отвори ги лекичко. Сложи ръцете на върха. Давай сега бавничко, без да се натискаш. Ползваш се само. Напред, защото хубаво назад. Няма да пускаш глава. Дръж се, няма страшно. Усети се движиш просто по ринга. Давай напред. Давай още ето като дупето. Давай напред на пръстите краката. Напред. Разбираш ли какво трябва да направиш? Не се спира дишането. Главата ти мисли, че си в опасност. По-дей са, не дей са, като те правиш. Вижда се напред и назад, не на страна. Пак ще по-гъвкаш. Усещаш ли се как ти е на една страна? Що отиваш на една страна? Мъчиш се просто, измъчваш се. Сега ще е сега. Не дей се много да дръпне ринга и се опитай да направиш полумост или пълност. Това е искаш.
Не става. Слаби се. Добре. Тук не съм, няма да се насилваш. Другият ти мост. Стигаш ли си краката? Айде, дигай другото, само на раменете. Тут си пръст. Долу. Стои. Тук. Да. Натисни хубаво рамената. Изпречи циците хубаво напред. Така. Оттегляш цялото време да оставаш за тъпика. Не на жут. Трябва да жут. На земята. Така. Всичките на земята. Всичките на земята. Напълни корема толкова. Дишай тук супер. За да може да се разтягат между ребрените мускули. Разбираш ли? Проблема е на човек, като диша че тези мускули на ребрата се няма. Аз съм си много затъжена. Носи и останах. Обаче се опитваш само Много задържа. Почнах. какво почне? Да запиля. Много задържа мост. Браво. Само по-добре се справим. Как обичам. Айде сега прегледай си по лицето. Уж съм учена. Сега, който е правил точно така живе. Ей, живи. Да, аз гледах и тя съвсем стабилно е седяла. Помага ми е ринга. Като че ли макар да се Да, дигна. по-лесно, да. Да. Ти като успяваш да се вдигнеш, се успяваш. Да. Отгоре? Аз не съм се опитвала много. Айде, отгоре. Чакай. Аз съм отгоре, че да, естествено. Защото не знам колко Ти ще живееш ли отгоре на място? Точно ли не можеш ли отдолу от земята? Не се опита. Сега можеш да Отгоре тук да си не може да стои. Аз няма къде да се защитам. Аз мога да. Ама отгоре е по-лесно между другото. отвори краката. Къде ти можех. Сега даже аз го Обърни се, Нямам сила да ти обърни се към ръцете. На толкова според проблема ни в ръцете. Не мога, смисъл сама няма. Извинявай, няма да мога. От тук не мога да се овладея с спускането. До някъде и вече ще се пусна силно. Много е далеч. Да. Далеч от Ако нея. пуснеш силно, трябва да се пуснеш само на върховете на пръстите си, само при тебе, защото те са все още. Даже и на пръсти, ако ще си пей, за да може да се да си такова вибрацията, нали, да няма рязко пускане. Да. Ема пак тук трябва да много здраво да задържа, за да мога да такова. Тръгни по този начин. Чакай си. Да. Отвори си краката така, припали към мен тежестта, за да дойдеш. Точно така. Айде. Пускам думите. Айде, давай се, няма да те държа. Служи си ръката на кръста и така отстрани. Пускам със силно. Да. Аз се усещам като бърна вече и си готова. Ти няма да паднеш, ама... Шада на ръците, мама може и главата Да да не удариш. правим само, че се спускахме по тебе. Да. Еми, Та някак до си стената да се се пуска. прави, да. Ето стената сме се пускали, ама друга И по мене те е става. да. Тук за фана за глизен ти сякаш тогава е много силно. Еми да, защото тогава стана не става. Защото така не мога да е такова. Ама ти си сложил надолу като иначе дали му... Да можеш да натиснеш, разбираш ли? Айде служи си Това е главата. разликата. Има глава. Айде се. По-напрегнен. Няма да слагаш толкова лактите. Исках. Дай ги на кръстало сега, за да може да опласка. Стоя после малко. Да, вижте. На мен специално ми е по-такова, като ми е по-малък. Дай си на върха на главата сега. Така. Давай, какво е тук? Чакай, не мога да държа ръцете. Ама стана, видя ли? Не става. Да, Не става ли не? Ще не става, не. Много отваряш лакти. Къде ти колана? Чакай, да само ще кажа Нямам нещо. сила в ръцете. Сега ще го за какво става въпрос. Чакай, не съм мъж. Да се хвана за краката, че не може. Видиш, що не правиш, че он стойка вече? Прави
ключи, за да Ние не да направим видео на без челна стойка, ама всяка не мога да се. Айде сега да служат ли на лаксис? Дай, дай се ръци. Ма ние от Виж как ще дойде сложи. А по-близо сакаш ли бе? Сакаш по-близо до стената, малко по-близо до стената, за да можеш. Като Трябва да се използваш ли Айде, образуване? Аз мисля, че... Отваряй. Ами, Натисни се на Ми. болница. Да, игра се. Не, нямам сила. Жиле, айде покажи как се прави. Как го правиш? Да. Как самяташ? Да, айде, ти бе, че хубаво самяташ, поне умееш да самяташ. Не знам, той ми отдавна не съм самятала. Къде искаш да дойдеш? Тук или тук? Съм там на стената, но трябва да Да, сложа е, стената. панелите ще използвам. Да, Ама е, трябва е. малко да ми помогнеш. Да, аз мисля сега до теб. Защо да се внимавам? Да, ще знаеш, чакай, няма да качвам веднага. Почти. Почти. Не мога да отидем. Да. Добре, и правим цигански колелета, се може да се Аз съм личната Е, порядъчен, да. Може цялото закъне така хващам аз. Не ти с глава. Почти. Почти. Глава му долу. Сега малко повече. Мисля, че Трябва да трябва да се близо. Не, тя не трябва да ми е много голяма засилка. Тя правеше и без голяма засилка. То как не мога да излезе. Следващия път. Да, ще трябва да се... Едната ти е половина на тялото. Аз усещам, Да, че не ти мога да се я вдигна. крепиш. Да. И не следващия път. Да.